А бе, Трачо, къде ги удържат? Гледай къде удръж. Ти като ги го гледам в очите. А, е, това е, сега го оцели. По-бързо да губи това, бе. Айде и ляво. Ески, ваш не се прави така, бързо и се отскачаме. Това е по-леко. Бавен. Ще има много склони трески, май всички. А, е, сега малко стана. Да. Трачо, бавен си, бе. Да. Ти ще го грами. Да, да. Привели, да. Няма да си, да. Погради го. Лям десен. Десен на. Добре, десен на окуше. Не са сили бърз, бе. А, прибра. Опа. Ага. Муркай се. След това. Обрато. Ага. Оп. Фу. И коше. Дай бавно да го направим. Трябва много бърз, за 3 килограми. Бам. За 3 килограми трябва да ти по-бърз. Въздържа, жуя, ти да не изтървеш от склона. Изкиваш, дай. Какво викаш? Какво викаш? Какво каза? Чакай, какво каза? Да, моля. Слабо. Слабо. Леле, как съм да влезна кръвир? Леле, да върви да си. Ляво ще. Две. Опа. Хоп, дясно. Дясно. Айде, дясно. Айде, с отклон. Не изкиваш. Раз, два. Не, само лявото. Само лявото. Не слушайте в мен. А, е това. И другото сега. А, виж как са. Добре. Добре, да се ли дай. Почини. По-бързо. Дай по-бързо! Е, само викаш ли? Чакай, не всичко заучено механически, малко мисли. Дай пак. Айде изкиваш, хоп. Айде сега това. Добре. Същото. И другото. Его е, а така. Чакай, не бегай. Бегай. Малко ръжи си задния крак, спокойно. Импровизирай. Адаптирай. Харисане.